Уволнения и оставки разтърсват държавната администрация през последните няколко дни, освен новите дрехи да веселим. Според експерти, такова драматично движение в структурите на държавата не е имало от 1989 насам. Скандалните оставки се оказаха породени от новата бонусна система за възнаграждение, описана в закона за държавния служител, като вземаш колкото сам си прецениш. За съжаление, обаче ще се наложи промяна на тази система за допълнително финансово стимулиране, тъй като някои от държавните служители имат доста висока преценка за работата си, полагащото им се възнаграждение. Да, като нас двамата. Първия пирон в ковчега на бонусната система заби управителя на здравната каса, Нели Нешева, която се самооцени високо в размер на 30 бона. Склонни сме да вярваме, че това е поощрение, което е дошло, след като не се е намерил никой, който да каже на госпожа Нешева: браво, чудесна работа, над и тия 30 бона. Според нея самата причината за бонуса е вследствие на тежък политически натиск и сумата не е 30, а 13 хиляди. Натиск от синята коалиция имаше края на 2010 година, където от трибуната на Народното събрание бяхме обвинени, че ние не раздаваме на служителите допълнително материално стимулиране. Стимулирането очевидно е породено под натиска на синята коалиция. Явно Нешева е взела при сърце забележката и си е казала: такива бонуси ще им раздам. Пардон, такива бонуси ще си раздам, че ще им държи влага за цяла година. Само че е забравила, че в здравната каса освен нея работят и още хора. Както казва народната поговорка, здраве да е, халал да ти е на тебе, Краси. Къде отишли 13 хиляди, къде 30 хиляди? Те ще си отидат с Нели Нешева, след като тя си подаде оставката и обеща, че ще даде парите за благотворителност. Ага, най-вероятно ще ги дари в един благотворителен фонд за подпомагане на безработните ветерани от здравната каса. И пак ще си останат нея, защото тя е първа на опашката. Хитър си ти, хитър е тя. Явно хитростта я е помогнала да си свърши добре работата, иначе премиерът Борисов нямаше да я хвали така. Работи много добре. Повтарям, работи много добре. Повече от ясно е, че е работила много добре. Иначе за какво ще си дава бонус от 13 хиляди? Вече се замислям дали не трябва да е върнат обратно. Щом като така добре успява да се осигури, сигурно и наш ще успее да ни осигури. Не става така, Веско. Подкрепа на твърдението ми, ето и становището на премиера. От българите имате една много хубава поговорка. В кацата мед, една лъжичка катран е достатъчна, за да не може да се консумира меда. Медът вече бил изконсумиран. Значи здравната каса е един голям кошер с мед, а пчеличката Нели, освен че го е събирала, си е и облизала пръстенцата след това. И аз като премиера ще си позволя да използва една много хубава българска поговорка, а тя е, че сблизането идва апетитът. Ей, знаеш ги ти. И аз я знам тази поговорка. Тя е на нашия стар приятел Остата, който ни беше на гости наскоро. Мисля, че трябва... стар Остат приятел. Да. Мисля, че трябва да бъде изписана с големи букви на входа на всяко едно държавно учреждение, като започнем естествено от сградата на здравната каса. А след това ще преминем директно на агенцията по вписванията. Така, чиято шефка Виолета Николова беше директно уволнена, след като стана ясно, че си е вписала един голям бонус от 50 000 лева. Според очевидци си го е вписала с големия химикал, затова пък сега ще бъде издрината с голямата лопата, въпреки че чисто законово е била предразположена към такава щедрост към себе си. По принцип, наредбата позволява разпределянето на допълнително материално стимулиране за служителите на агенция по вписванията, въз основа на ясно разписани критерии. Критериите очевидно са ясно разписани, но едно нещо е било пропуснато да бъде разписано. И това е как да бъдат разпределени парите. По всяка вероятност, Виолета Николова е действала на принципа: едно за мене, едно за тебе. Първите 50 хиляди за нея, останалите за служителите. Това обаче не е много сигурно, защото ако беше останала за по-дълго на поста си, можеше да се окаже, че е на принципа едно за мене, едно за мене, а пък за тебе ядец. Жалко, че никой няма да разберем. Също така няма да разберем и защо едни лекарства са по-евтини в Сърбия, в България са по-скъпи, което стана повод за уволнението на заместник главния министър Гергана Павлова. Аз още сега мога да ти кажа, защото всичко е в името на корпоративния интерес. Заместник министърката не е мислила за пациентите, а по-скоро за фармацевтичните компании. Да, но и те помислят за нея, като създадат лекарство за безработица. Социалното министерство вече се е погрижило, нарича се бюро по труда. Тежка ще е тази раздяла. Освен с нея обаче, държавата се раздели с още един ценен кадър през седмицата. Той, въпреки че все още е без висше образование, е един от най-талантливите шефове на напоителни системи. Добре, бе, той дали знае, че висше се пише с С?
В смисъл, свише. Свише, да, да. Не точно така, става въпрос за българският Бил Гейтс, Георги Харизанов. Има и такъв. Бил Гейтс завърши висшето си образование едва през 2007 година. Господин Харизанов в момента следва своето висше образование. Надявам се и той да го завърши, но... И ние се надяваме да го завърши, но не смятаме, че при него това ще доведе до щастлива развръзка, както при Бил Гейтс, защото отстраняването на Харизанов не е породено от липсата на диплома. Факт. Всъщност е породено от липсата на 50, отново 50, този път 1000 долара и наличието на една присъда за изнудване, едни голи снимки на момиче и една закана за убийство. Харизанов може и да няма диплома, но определено има минало, върху което един студент от полицейска академия може да си напише дипломата работа. Направо магистърска теза, бих казал аз. Въобще 50 щастливото число за тази седмица, но по някакъв начин донесе късмети на земеделския министър Мирослав Найденов, защото определено му е нужен такъв, след като това е вече втория му подопечен, който изхвърча със скандал. Заради нечистото си минало, разбира се. Първият, ако ни помните, беше Калинка Илиева, която имаше фалшива диплома и фалшиво тежко заболяване, което в последствие се оказа на обикновена бременност. Да, краси, явно, явно калинките. Калинките се множат през зимата, а не през пролетта, както всички си мислехме. Сега предполагам, че министър Найденов ще е доста по-стриктен в отбора си на кадри и ще ги подлага на внимателна проверка. Ами ядано! И това може да го разберем точно сега, защото нашия си единствен таен агент Константин Лунгов се дегизира като безработен и се яви на работа на интервю за, работа в Земеделското министерство. Не прекъсвай. Последният кръг от интервюто му трябва да е свърши точно сега. Предлагам да го включим директно от Министерството на земеделието. Косио, чуваме ли се? Да, чувам ви прекрасно. Косио, кажи ни за какъв пост кандидат в Министерството? Позицията, за която кандидатствах весело, е шеф на капково напояване. Това е чисто нова агенция към Земеделското министерство. Добре, разкажи ни, капчице, как протече интервюто ти за тази работа. Сега, първият път беше много интересен, беше тест за бременност. Аз до последно настоявах, че няма нужда, но господин Найденов старателно ме убеди, че такава е стандартната процедура. Предполагам си го минал без грешка теста за бременност. Наложи се да го повторим, защото първият излезе положителен. Добре, следващите кръгове, какво се състоях? Проверяваха ми дипломите за висше образование, след това министъра излезе и ни остави 50 лева на масата, опитвайки се да види дали ще ги взема, обаче аз не съм глупав. И знам, че се взимат само ако са 50 хиляди. Лунге, доста си хитър ти, доста е хитър и този тест. На някакви други тестове да те подложиха? Ами да, питаха ме дали знам как прави кравата, естествено аз отговорих, че прави муууу. След това питаха как правят пуйката, козата, аз казах... нали, кученцето, прасенце, и така нататък, всичко мина чудесно, а най-накрая ме питаха как прави Георги Харизанов с 50 000 долара и аз запецнах. А така, и какъв беше отговора? После разбрах, че правилният отговор бил... Лунге, стискаме палци, това малко незнание да не ти донесе голям минус при това интервю. Косо, кога ще стане ясно дали си назначен на поста? Ако следващата седмица не се появи на работа, да знаете, че са ме взели и то ще се чуе по новините. Ей, голям пропуск ще е за нас това. Добре, Косио, стискаме ти палци! Благодаря ви, довиждане! Довиждане, Косио! Очевидно, доста трудно се набират кадри за висши ръководни постове в държавата. Трябва по-строга селекция. Това освен ние се убедиха и германците, защото и те наскоро се разделиха с ключова фигура и то не с кой да е, а с самия президент. Причините за това са доста по-български, въпреки че действието се развива в Германия. Скандалите около Вулф започнаха с изгодните условия за крупен кредит, взет от жената на негов познат бизнесмен. После стана ясно, че е провеждал отпуските си в луксозните вили на други свои познати бизнесмени. А за фирмата на трети свой познат бизнесмен той дори е правил реклама. Правил е реклама... Обаче трябва да направи малко за себе си. Според мен си е направил. Да, сега вече всички знаят колко добър приятел е. Изкувал си е поста за познати бизнесмени. Дори не и приятели бизнесмени, а познати бизнесмени. Той може и да е добър приятел, но германският канцлер Ангел Меркел не е добра в едно. Не е добър ангел ли? Не е добър, не. Вулф е вторият предложен от нея президент, който подава оставка и то в рамките на само две години. Две години. Много кратък мандат. Очевидно Меркел не разбира много от президент. Предлагаме да провежда нещо като един кастинг преди да ги предлага новите.
Първо може да им проверя приятелите във Фейсбук, а след това прослушване в три кръга. Дефиле по Бански, изнасяне на реч и проверка на най-добрите им таланти. Таланти. Изявените им таланти. Ами, надявам се Първанов да не се яви на такъв кастинг, защото ако демонстрира своя най-виден талант, този с пушката, жив член на журито няма да остане. Ще ги опука всичките. Това си е голям талант, да знаеш. Президентът на една държава винаги трябва да е в пълна бойна готовност. Не знам дали Плевнелиев си го бива с оръжията, но ако не го бива, трябва да помисли за обучението на населението. Както го правят в Иран, между другото. Жени на възраст от 5 до 56 години придобиват уменията на тайни японски наемници от средновековието, за да могат да реагират на всяко предизвикателство. Предизвикателството, краси според мен, е за мъжете на тези жени. Сигурен съм, че в Иран домашното насилие е с обратен знак. Някак не мога да си представя как мъжна жена нинджа ще ти каже: я донеси салатата с ракията, ма! Да. Мисля, че това е последното нещо, което ще успее да каже. Единственото нещо, което ще му донесе един шут в бъбреците. Представям си какви подаръци подаряват иранските мъже на жените си. Комплект DVD-та, всички серии на Костенурките нинджа, мечове и комплект с бойни звездички с магнитче. Да си ги държат под ръка върху хладилника. Да, на мен пък ми е интересно как се обръщат на Галено. Предполагам, че е нещо от сорта на нинджума! Звучи доста по-мило от обръщенията на някои български мъже към техните половинки. Ето и безспорния пример. Как ти вик? Ами той ми казва говню, пък аз не го лайно. Много романтично. Романтично ли, а? Кво? Да не ме наречеш някакво неприятно име. Говню. Лайно, става ли? Лайно. Ей, ти си един говню. Аз на това му казвам хардкор фекална романтика. Интересно как ли са се зародили тези мили обръщения в тази двойка влюбени? Най-вероятно са се запознали в някоя обществена туалетна, мили ми краси. Предполагам, че при тези обстоятелства си подарят туалетна хартия и кафяви сърчица за Свети Валентин. А любовните им смс-и са нещо от сорта на култовото стихче от улицата: дупенце под пръцква в мрака и една хлебарка чака. Но ги знаеш тия неща. Аз не знам, гледам не се БНТ, замислих... Гледам БНТ. Ей, да, и архивните кадри. Добре, аз се замислих как ли се... Как ли се обиждат, когато се скараш, щом така се наричат в израз на умиление? Човек трябва да има голямо чувство за хумор, за да разбере отношенията между мъжа и жената в тази страна, България. Или по-скоро да разбира от търговия, като случая с разградското бебе, което се оказа с двама бащи. Единия има претенции, че това е негово дете, другия има претенции, че е дал пари. Искал си го вземи. Купил го, как да го кажа? Както да го кажем, всичко е ясно. Единия го е платил, другия го е направил. Абсолютно. Да, това, на това аз му викам сурогатно бащинство. Надяваме се, че на платежоспособния татко са му издали фактура и касова бележка, че да може да си превере ДДС-то в края на годината. Да се учетем в крайна сметка. Дянков зяпа там. Очевидно в България няма никаква криза. Том хората имат пари да си купуват бебета. За разлика от Гърция обаче, където хората не могат да си поръчат един ембрион, камо ли цяло бебе.